the kids are fast asleep, gently down the stairs we'll creep. 4 взлома, докладвани за нощ. Пила е Зет. Ваше ли е? Не. Убийство отвъд рая. Коледен епизод. Премиера 2 януари от 22 часа по Стар Крайм. Болката ни ограничава. Главобол. Каква истина? Теща вода. За по-малко време пред мивката. И повече време заедно. Fairy Max Power. До 4 пъти по-бърз премахването на упорити мазнини. Библейските истории. Каква е истината за произхода им? Дали най-после сме открили всичко? Възможно ли е модерните технологии да хвърлят светлина върху действителните събития, поставили началото на легендите? Изгубените съкровища на Библията. Премиера утре от 22 часа по National Geographic. Не се препоръчва за деца под 12 години.